Те започнат проверки за виртуалните животни. Започнаха проверките за виртуални животни. Фермерите, искаме проверки. Колко са виртуалните животни и списък на хората с такива животни. Защото те де-факто крадат субсидии от изрядните животновъди. Не искаме точно по това време проверки. Кравите раждат, проверяващите ги тревожат. Актуализирани прогнози. Ако не ротират земеделския министър, ще се оповести името на известен наш говедовът, хванат с виртуални говеда. Ако го ротират, ще се покрият нещата. Има председатели на асоциации, отдавна известни с притежаваните от тях виртуални животни. Ротацията ли бави оповестяването на резултатите от проверката? Политиците при встъпване в длъжност няма да остане ненаказан нарушител, който заявява субсидии за несъществуващи, т.е. виртуални животни. Следва летаргичен управленски сън и жужжение на ощетените. Той е история стара, дълголетна. Не е ли по-добре вместо търсене на виртуални говеда да се потърсят виртуалните виновници, експерти, чиновници, институции, които са някакви фантоми в крайна сметка? Например, да сте чули някой да назове институция или имена на експерти, под чието нос се въртят далаверите? Има ли кои с какво са наказани? Извън проблема с говедата и овцете. Примери, като започнем отзад напред. Точно в това студио положихме сериозни усилия да разберем коя точно институция отмени многофондовите стратегии на местните инициативни групи. Ако се посочи и персонално кой е взел решението, ще бъде утешителна награда за местните общности, които очакват европейски пари, но може да не ги дочакат. Просто България да ги загуби 1 милиард лева. Обаче експерти и политици мълчат, увъртат как се стигна до тук. Сигурно им е ротационно. Вървим назад във времето. Кой забрани износът на българска пшеница с заповед на ОХО, което е съвсем незаконно вмешателство в пазара на зърно? Коя институция зачеркна напояването от плана за възстановяване? Кои са народните представители, акуширали този акт с дългосрочни тежки последици в земеделието? Имаше ли опит за продажба на земя от Държавния поземлен фонд или така не се стори, впрочем, и на земеделския министър, както излезе? Кой се промуши в законите и без малко да гласува изключително облекчени условия за построяване на фотоволтаици върху плодородни земеделски земи? Съвсем прясно. Ще има ли дебат или не за вятърните перки в морето? Всяка европейска страна е длъжна да проведе обществено обсъждане преди да гласува регламента за новите геномни технологии. Провежда ли се у нас? Говедовъди ще бъдат лишени от европейски субсидии. Някъде по трасето от вземане на проби за качеството на млякото през лаборатории и нанасене на резултатите в съответните електронни системи, информацията потъва. Фермерите остават без европейски субсидии. Кой опустоши напоителните съоръжения и ги продаде? Защо? И така нататък. Виртуални са виновниците, не само за виртуалните животни.